Thank you.
de sarhoş gebe de Yaşar, hayır, alamam, alamam, ne var işte, ne var işte.
tekrar. Selamünaleyküm. Şimdi göster kendine pro, deme sana kendine. Göster kendine bakalım ne var ne olur. Ne varsa bana. Canından ne koparsa. Canından ne koparsa, canından. Vardır be oğlum, köşede bir şey vardır bir şey. Al bakalım. Otel durganlar gibi. Evi golevi parantizat, dami gospoda. Няма какво да ги бъде, само казва копца. Хиляда няма, от дядо Тон жив и здрав да бъди. Айде се в тебе, ребят, оркестър е напред. Подобра. Amcalar, dayılar, kimleri tanıyayım, kimleri tanımayayım, yerden vermeyeyim ama adları söylesinler, rica ederim. Kogutu poznam, poznam, kogutu poznam, da se prestavi. Siga, od Delotu, Alesuma, Fotostrec. Добре. Ало, госпожо, ще ме събориш? Идим, ако може, ай така да сме, че да може... Казвайте, давайте. Добре. Има подаръч, нали? Предполагам. Кадър да снима, подаръч има тук. Синджерчки ли се коства? Едни малки гребнички, предполагам. Какво е това? А, синджири с техните имена предполагам, така ли? Това е Айджа. Айша, това е Айджа. Я вам е рим, извинявам. Айджа. А? Айджа. Айджа. Ага, окей. Ще ги стъпвам. Вече. Чок зора да ма канаш. Айджа. Е, няма... Иска от Давидови за три малка помни. Така? Бъда чала и чимиш. Сао суна и варел суна. Са здрави да си ги носят. Още има ли тако? А, те са... Софетки имаме ли? Абе, колеги! Ало, персонал, последни климатиците тук ще не убийте, бе! Вахиана премиера. Така. Едни облици от дядото. От Алесуа също едни облици за Айджа. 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 И за Чаула, едни овички, пак от делото. Делото дава подаръци за 603 лева в злато. И 200 лева български пари. Жив и здраво да бъдим! Къде е делото? Тук ли? А, аплодисменти тогава за делото, което го няма. Тамам, тамам, тамам. За дето и кичай, хайде ме към момчета! Хайде! Това се предлага пак златни накити и подаръци. Я вашу лаба, я вашу. Тама, кей реку ми е стрес, кей бе лаба бе. Пак ще ми.
Тя рото подарява гривна на Еврото. Браво! Заповядай! Здраве да си го носиш! Браво, браво! От дядо Росман! Ей, че ще даде дядо Ашко Осун. Фикрет да доди, фикрет! Фикрет да доди, фикрет! Кой фикрет? Кой фикрет? Фикрет да доди, фикрет! Фикрет! Гил Северин Чожу, фикрет тя си! Севгири Чожу си фикрет тя спиш! Хай! Му фикрет му! Му фикрет! Ей! Къде одиш ти, бре? А за фикрет и нитва са от дядо Росман! Оригинално! Жив и здрав да бъде дядо! Аз имам такъв дядо! Ей! Ано ги не! Е? Гъщер, дия фикрет! Камера, баксно, камера! Гъщер, камера! Заерал? Пръстена е заерал мъжки пръстен. Ерал, момента голямо, но все пак пак има подарък от делото. Браво, аплодисменти за делото, бе, такъв ще да гледа Ашко Осудеме. Ева, ба. И Кирия Байражия, мерси. Ага си чанта. Чанта ким? А, яко бакал. Камерата знали, бе. Чао, кажа да бъде, той не е, стете, чекна да те дума, а къде бе, те. Чао, кажа да Кирев, аз колко. Аз съм Барусу. Ебе, ваше ли са има? Да е Сълдан. 50, парам чук и Левис, ама велика цикля. 100. 150. Вичата, 200. 250, 300, 350, за ломен бенч, окей, 400, 450, айде кючи косума!
140, 160, 180, 200. Haydi be. Pap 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 pap. Thank you.
Ράβι, 500 λεύα καζαχμή, τότε στην Παρή. Τέκα, προδοσάμε μέσα στα κλειάτα, δάνει господа. Който се чувства като по-близе, от Острец, щата Острец, някога бях взет там, ония стари времена. Нищо е, пак съм. Така. Хай! Казах ви по-близки, кой се чувства от Острец. Ако ли не, давай тогава с комши и приятели. И ти да... Не, не, Острец, казах ви, само Острец, лилек тема. Острец! Лилек после! Има ли от Острец хора? Не, има ли? Острец, казах ви, Острец! Айде за посрещане, момчета! Thank you.
Erkan, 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 Erkan. Erkan. Hangi Erkan? Pardon. Haydi. Şikirsin. Açınlar. Şikirsin. Şikirsin. Şeyse. O sinirse. Sto. Stoyun Haydi. Stoyun şikirsin. Stoyun şikirsin. Sto sinirse. Vesta. Sağ
Zaketa. Kendinize gelin ha orkestr. Dedim de merhaba. Nasıl mı iyi? Acaba? Oo, bir nazda vlogdan da çiğ köpçek de bir naz 100%. Çankay! Dur aşkı. Dobre kakı. Günaydın 100 defa. Oslet, değil mi? Teka. Erkan Berkan. Berkan da mı ya? Alayım alayım, adam adam. Adam adam, 200 alayım. Hadi hadi, bir dakika, bir dakika. Alayım. Hadi oku. Hadi oku. Alayım alayım. Alayım alayım, hadi. Alayım. Arkadaşım sana bin on Peter Deron sağ ol varol orkestramıza Allah nazardan korusun seni de lan İrmiye alasınlar bunları bak tamam 20 30 40 50 60 70 80 90 100 lira İrmiye aslında sağ olsun var olsun hadi bir küçük gelsin mi abla? Yok istemem tamam. Sağ ol var ol. Ben bilirim öyle plan semalar. İyi de çevreden gömülü. Çevrede para. Za Voltera. Ya da çevrede. Za Sebo TV. Deutschland. Ha telefon yok. Ha sen sevindir bizi bari be. Jüveyin ise. Logan ise Jüveyin. Çıkka.
Ακόμα δόκι εδώ την πεζιά. Τα κάνει. Sorry to that. Δυνάμει. Ελίτσιν λοιπόν, θα αναγκαστεί με. Κάνει. Ζα ορκέστερα. Ζα σέβο και μία στρέστα. Πάμε σε. Άντε πάμε σε. Τσάκαι μάτω, τσάκαι μάτω. Чакайте малко, овце, овци! От начичето, момичето, от хватмето, от острец или от... От острец ли? От баячо, дали бе? Аааа, аз там съм виждал. Баячко е ден, дебе. 100 лева! 200 лева! Кой кича, кой казахте ли? А, добре. 300 лева, хайде продължавайте. Хайде! Zed gittin bol raga raga herkes koysun raga haydi veçine raga raga bir güzel olsun çok yaşa oynama oyna yaşa bana yaşa oynama oyna yaşa bana yaşa. От чичото продължаваме сега. От баячо. Дай ми телеската мана. Чакай малко, чакай малко. Дръж кръчо. Ето отзади, отзади там, някъде отзади. Тега, от чичото продължаваме. Казах ви 300 лева, 400. Продължаваме, нали? Декет или? А, окей. 100 лева от чичото. Ето. 200 лева. Много малка трупка на друга бе. Пашка бъдат как ще бе? 300 лева. Преславския, хайде, хайде, хайде! Var olsun.
Ben prova veririm ya, valla. 200 ev Kerim'in ailesinden. Ha 1200. Kira'da Dresta. Bunlar hep şeyler mi? Evet. Yok saymak yok. Tamam. Zaten sokan verin onları içeri. Dedim ki, Kerim'in adamın ailesinden ve çocuklardan, bütün ailesinden 1200 de var. Bravos. Yok, çocuklar kız kaleme, cenazı varmış. Tamam aga. Canınız sağ olsun adam. Bir gerisi çok iyi ya. Tamam. Gülsel'den Yerman'dan 50 euro. Bitiyor mu? Vay 300. 300 lira gelir. Ha 200 de öyle. Vesta Leva, Gülsel, Germania. Köşek istesin abla. Hadi.
semesto na Nežo. Čakaj spokojno, aš ti poznam roka. Nežo i semesto. Od semesto na Nežo. Vidi to od pajaču od tukaj. Vidi to od pajaču od tukaj. Vidi to od pajaču od tukaj. Няма го. Е, лапси, такава, така и така ги дава. И неговия плейбой ми дава 1,50 евро, де факт по 100 лева пари. Живи и здрави бъдете! Хайде, давай, давай, че няма време. И от семейството на Нежо 100 лева и 1,50 евро. Качете, ще се му изтегнете ми. Естествено, те ще ги стегне с него. Хайде! Беше веревки на мене, я став чужо, я став чужо. Един пет лева червени за Себо ТВ и за Волтера. Одара, йока ерва. Бир не беру бър. 40. 60. 70. 100. Еди представ. Ама няма да чене. Чакай, чакай, чакай. Та ще да не набада. Внимание, кмета!
Метале, мете ти ли си ме? Там. Заповядай. Мета на щата Острец. Колегата Веджан, скрява нещо. Да ваш кръжа, о, няма без... няма да чери, аз може и... Теб трябва едни червени, Гео Милио. За камерата. Много танки. И петлива за оркестъра, за Волтера и за Себо ТВ. И за чантичката. Ей, уникален си, браво, кмете! Велики матко са. Така 20. 40. 60. Ама дурак. 80. 100 лева. От... Абе, знам, че се върха, какво ги чек искаш и към. Девятки ги чек, бата, стива. Чапай? Алдува? За чапай!
Haydi orkestra! Yaşa bana ne
за знае. Така, продолжаваме. Халета Каштангерден, остре сета, о? Юзнев Халит Аркаштан и се бе 100 столева. Турбичка я беше, о? За Ферай. Олевта камера я. Ехе, Петър Миран. Олевта чаркалара, Сау Варо. А, Олев не дикия. А, Сау. Мемет. Hadi bakalım bir çaldı Mehmet, hadi Mehmet, Mehmet, hadi. Thank you.
gülümserden üzdü o. Çıkka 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 çıkka. Sezgin'den, komşusundan, yüz lira. Ta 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 ta. Вот это в шатах.
Živa i zdrava da bude. Казах ми, пиано оркестъра, 9-ти ключък, пиано Абакъл. Айди! Почваме от щатите Лилия.